Здравейте! Ще ви представя една много интересна за мен програмка, която открих наскоро, която е за начинаещи и любители веб дизайнери, да кажем. Хора, които имат сайт, който е правен от друг, например, и искат да променят нещо по него, обаче не им се чете, не им се занимава и така нататък. Тази програмка е за тези любопитни, а и плюс това за много хора, които ще ги улесни доста, според мен. Нарича се Stylizer и сега ще ви покажа какво точно представлява. Спираме си един сайт, да кажем един мой проект за интернет магазин. Копираме го. Тоест не е мой проект, самата платформа е безплатната OpenCart, но съм го качил на един безплатен сервер и с него ще експериментираме. Така, копираме адреса, отваряме Stylizer. Чакайте да го рестартираме. Така, отваряме Stylizer. Пействаме адреса. Малко трябва да се нагоди. Така. Enter. И сайта се отваря. Първото, което забелязваме, е, че сайта не се държи и добре в малки прозорци. Тук този прозорец, къде се появи, направо натискате долното копче да продължи. Няма проблем. Така, тук виждаме, че сайта не се изобразява в малки прозорци, както трябва. За да видим, за да разберем кой елемент от CSS стила отговаря за изобразяването на средната част или контента, така да речем контент, мисля, че се казваше. Знаете, предполагам сте чели, или сте се информирали, че CSS стила говори за цялото оформление, подреждането, цветовете на целия един сайт. И фактически ние това, в което се съсредоточаваме, е редакция на таблицата CSS. Фактически програмата Stylizer е CSS редактор, но от по-нов тип, по-модерен и по-достъпен за по-широк кръг от хора. Така, тук има едни опции. Отваряме Bullseye или натискаме Space. Той представлява инспектор, подобен на този на Firefox, плагина Firebook, ако някой е работил с него. При него Firebook, това е бръмбъра, като натиснете, той се появи. С този инспектор също инспектираме коя част, например, да кажем зеления текст. Го маркираме и виждаме, че ето в CSS стила тук е въведен зеления цвят. Също може да го променим. Да кажем да го направим черен. Виждате, веднага се промени. Затваряме. Но за разлика от Stylizer, Firefox променя само, как да се каже, виртуално цвета. Няма начин, просто трябва да влезнете в таблицата с стиловете на самия адрес, за да промените нещо. Това само визуално ви променя, като опресните и то съответно изчезва. Докато Stylizer е едно друго поколение. Така, отворили сме инспектора и избираме средната част на сайта. Виждаме веднага, че тя е направена на 80%. И според мен трябва да сложим на 100%. Както виждате, всичко е направено максимално просто. Тук с тези части може да въвеждате нови елементи, да редактирате старите и така нататък и така нататък. Много време ще ми отнеме да ви разяснявам цялостната функция на програмата. Горе-долу, за да добиете представа за какво става въпрос. Така, отваряме пак
тези инструменти, избираме пак Bullseye и да кажем избираме пак зеления текст. Този път и виждаме, ето, че отговаря. При Stylizer нещата са улеснени още повече. Като натиснем върху цвета, няма нужда да въвеждаме кодови такова, просто може да си изберем цвят от тук. Виждате, всичко се променя. Също може да изберем пипетката и съответно да изберем цвят. Виждате, в реално време се променя цвета. Дори може, както се вика, от екрана да изберем цвета. Няма никакъв проблем. Така, аз ще избера син цвят. Може да променяме, за да видим, за да инспектираме пак коя част, пак трябва да натиснем тук Bullseye и да изберем друга част, която искаме да променим от цвета. Да кажем да видим ето тази част горе, кое отговаря за нея. Виждаме, че те са определени бял цвят. Цветове, че вече ги променяхме, може да променим големината на текста. Виждаме, че това нещо отговаря на него, съответно по-малък и по-голям. Но трябва да внимаваме с това нещо, защото, както виждате, ако го направим по-голям, всичко става екшен отдолу. Няма проблем. Така, затова внимаваме с тези неща. Може да експериментираме, да видим това пък за какво отговаря. Както виждате, това отговаря да се движи разстоянията, които са определени. Така. Друго нещо, което мога да ви покажа е, например, логото не ни харесва, малко ми стои на криво. Виждаме, че са определени разстояния отгоре и от ляво. Натискаме по това и движиме нагоре, надолу, както виждате. Може да го сложим където си искаме. Така. Тук също може да движим наляво, надясно, наляво, надясно. И така нататък, и така нататък. Тук възможности са безброй. Просто искам да ви покажа един пример за тази прекрасна програмка, в която я открих. Търсих просто CSS редактор, който да е максимално опростен и с визуално да прилича на плагина на Firefox, който много ми допадаше и който търсих просто нещо подобно. За разлика обаче от плагина на Firefox, тук когато сме променили нещо и решим да го сетнем директно на сайта, още когато решите да затворите, то ще ви предложи да го сетнете. Директно се отваря FTP клиент, който може да въведете адреса на сървъра, паролата и логина съответно. И с сейф да сейфнете цялата промяна, която сте направили в CSS таблицата. Това от мен за сега.